Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро HEX и както виждате, днес играеме Need for Speed. Доста отдавна аз исках да игра тази игра, но както знаете, имах проблеми с Origin акаунта си. АВВ-то не ми изпращаха кода и аз не успявах да вляза в акаунта си. В момента съм с нов акаунт и си активирах играта там, затова хора не виждате клипове и на FIFA, защото аз рано в момента я нямам. Този клип го заснявам за втори път, понеже има някакъв проблем, хора. Няма значение с коя програма Need for Speed не ми дава да запитам. Както казах, вече имаше един епизод, който обаче няма да бъде качен. Той е реално първият, понеже няма как да кача такова нещо. Това е осено да говоря, брат, с микрофон от Nokia Svenir, че не знам, то направо това е по-грозно, не знам, но няма да кача с такъв клип. Затова, това е първият епизод на играта, надявам се да ви хареса. Ако искате да гледате и да продължавам да снимам, харесайте този клип още сега и напишете в коментарите, че искате да гледате поредица на играта. Не знам колко съм добър, понеже аз много, знаете, че не съм фен на състезателните игри, но много от вас искаха да снимам на нея. Аз също ми беше интересно да я видя какво представлява самата игра. От началото взех си някакво форче май или не знам каква си взех, аз не помня. Не стремя да качвам клипа, просто и видях, че е пресъкано качеството и трябва да го снимам наново. Просто fuck my life. Аз го снимах вчера иначе, ама и за това сега не помня каква си взех. Освен това, не забравяйте, че в описанието може да намерите линкове към всичките ми социални мрежи, бичове. Да. Някой от вас, ако се чуди как ми лича Facebook долу в описанието. Така. Не знам защо, но играта зарежда толкова бавно, че в момента ми се доспя, хора. Не знам. Иначе е към 10 гигабайта. И така, освен това, ако искате да си я закупите, ще има долу в описанието едно линче към сайтът, където може да го направите. Това е Kinguin. Благодарение на тях в момента играя тази игра, понеже те ми дадоха код за нея, за което съм изключително благодарен. Пейджа, брат! Така. В момента сме в гаража ми. Аз мога или не мога. А, да, това си го закупих. Нямам 20 лева и не мога да си анлок на фарове глупости тук, иначе след това ще мога да им правим. Не знам защо обаче, когато искам да сменя джантата... А! Управено е! Вчера беше бъгнато, кул! В момента мога да си сменя джантите. Я имаме каква джанта да си закупя. Абе, те рано не дават нищо, така че няма да си взем джанти за сега. Нещо по двигателче глупости да закупиме. Nope, тук не мога. Хендбрека, да, той е важен, но не мога. Спирачките също са важни. Добре, ще закупя тези. Опа. Гумите. О, аз нямам нива за тия, бе. Добре, закупувам ги. Закупвам това каквото и да е. Принципно не ги разбирам много нещата, така че все още ги разучавам. Това го имаме, имаме нещо за цилиндрите, което си няма идея какво е. Това мога да го закупя и ще ми даде скорост. Кемшефт. Добре. И повече кинти нямаме. Давайте да напускаме. И хора, ето че най-накрая излязох от гаража. Днес и на играта много бавно излиза от гаража, понеже е Open World. Затвори му, бе, не ме интересува, бе, брат. Mission Mark on the map. Чеца, как беше карта? А, да. Така, яди ме. Това ли мислите ни? Шам, тук има някакви хора. А, по-скоро един човек си прави състезание. Тук е някакъв драйфа. Имаме спринт рейс. Момента... Мисля, че има опция да се телепортирам до него.
Ето я. Предпочитам да се телепортвам до тях, понеже не би се занимава да ходя. А и губя изключително време, понеже може да ме подгоним полиция май, може друг да ме бутне някакви простоти, да стана така, пейдж даун да започваме. Run the sprint race with Amy! Да започваме. Sprint race 4 мили. Това не е никак малко. От началото мислех, че графиката е грозна, но като се загледам сега, не мисля така, мисля, че си е доста добра графиката. Така. Плюс, че дрифтовете са много яки. Мода гейм отстрани на колата, опа. Чакай да внимавам какво правя. Имам нитро, защо не го използвам? Така си го купих или че първоначално колата ми нямаше нитро. Ай, брат, на мен стига, бе. Еми, това ти ли си, бе? Ще те нокаутирам, нищо, че си ми приятелка. Нали знаеш, че на мен не ми дреме. Плюс, че... вижте сега като е хлъзгаво и колата се хлъзга някакво. Ама колата ми е много, много бавна. Започнах се бати предината и тия ме скъсаха. Вижте за какво става дума. Четири в чест, вау. Да, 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 то е нереално. Това тяхното е нереално, хора. Аз не дам каква трябва да имам, за да ги настигна. А той моята вършил работа, бе. Каш от пътя ми. Първото място е мое. Не виждам пътя. Това е най-гадното на дрифтовете, че пътя не се вижда. Но все пак гордо ги овладях за един ден. То не е много трудно. Чакайте да си изкъпя нитрото. And finish line, bitches! Първото място е мое. Банка, new personal best skip. Фърста, да ми простоти. Добре. Mission completed. New range now in store. Snapshot uploaded. Give me incoming call. Имаме мисия. Така. Ооо, тук имаме състезание. Neck to neck. Какво казах? Neck to neck просто. Добре. Да отиваме до там. И да започваме. Ако искате, напишете в коментарите дали да се телепортвам или да карам, защото на мен не ми пречи да се телепортвам и да си, или да си карам. Просто ме ви се тава. Но ако искате да си карам, ще си карам. Добре. Стали тръбанки се сам. Чакай. Назад. Това нещо не мога да го свана. То ме скъса на старта.
Няма, драг рейзовете. Няма що. Първи ми драг рейз, това ме скъса направо. Уху! Скокче. Уу, забодох се, добре. Сега да видим, имаме ли някакви това, го минахме. In the driver's seat, easy. Така. Дайте този път, ще отидем до там. Не кой знае колко далеч. Уху, скокче! Плюшо така се тренираме за състезанията. Оу! Нитро! Тук сега трябва с дрифт да го взема, например. Аре бе! В дрифта нещо не... Защо? Е това е. Време да започваме. In the driver's seat, race to the finish line. Окей, окей. Дай му сега! С кой се състезавам? Колата ми е потрошена. С кой ли? С кой ли не? Добре, пичове! Да ви видя. Очите ме знаят колко съм подал. Така че вие не знам дали ме знаете, ама сега ще ви покажа. Четвърти ли съм? Оу! Така ли? Леле мале! Леле мале, вандали такива! Не мога да ги настигна. Fuck them. Добре. Това първи обаче е много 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 бърз. Не знам как ще го настигна. Ей, тука! Ах, то страбанката ли бе, брат? Ужас! Ще ти дам аз една трабанка на теб. Това е гадното, че хората, които си играят играта, просто могат да ми пречат, ако искат. Това е малко гадничко. Ох, тука не спира да вали. Какъв е този град, не мога да разбера. Нон-стоп дъжд. Дай сега нитро! Добре. Като гледам, първата позиция ми е в кърпа вързана. Оу, oh, yeah. Само веднъж завърших на второ. На драг рейса. Добре. Това го направихме и беше изи. Сега, аз съм ето тук. Тук има още едно, което е изи. И е много близо до мен. О, полиция! Брат, съжалявам обаче. Полицията мен не ме влече. Аз се махам от тука. Да започваме и този евент. Run the sprint race with Amy. Добре, Amy, let's go! Колата обаче сериозно ми е много потрошена, трябва да я оправим. Не чакай ме, де! Жена!
Пасти жената, грам не ме чака. 14 чекпоинта, да. Аз тяла шанс да те настигна. Освен ако няма дрифт. Бай-бай! Да, на мен ми звънят по телефона, брат, по време на състезание. Какви са тия работи? Вижте, двигателът за спа. Е, това много ме кефи. Къде ти иде ми, бе, аз направя скъсах тая. Мога да си говори по телефона, прави си дрифтове, бе, аз си лудия тип. Опа. Тука некои спуснах спирачката. Все пак, хора, това ще бъде финиш лайн за мене и отново first place. И няма да излезе скоро да си оправя колата, защото на нищо не прилича. И така, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се играта да ви е харесала и да искате да гледате поредица на нея. Ако е така, мога да харесате този клип, дайте коментар. И разтоварите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Дори чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!